Здравейте, вземане Господ мъдро завидава. Искам малко да си поговорим за тия протести, тия работи. Значи, вие какво смятате, че се оправяме така лесно? Ми не става. Не става, няма как. Били, чакай. Значи искам да ви кажа, че ние с моята колега Гоши от Бодрия сме се разбрали да направим една партия. Ние сме направили партията вече, тя се казва ДПС 2. Седно като ЦСК на 948 и ще оправим държавата. И всичко ще е точно. Какво правите, а? Как сте, бе? Здравей, Пепи. Само хубави коментарите пишете, бе. Аз и майка. Майка ти дева. Искам да се обърнем към всички българи, иначе да направим протест да направим другия месец на 27, защото този протест нещо не мога да вържим. Не мога да стане, бе, майка ви дева. Ще си взема шапката. Значи да направим един протест, да покажем на хората как се прави. Ще направим на 28 декември и кой откъде. То почиви ни, не почиви и това е положението. Бе. Какво си ме намира? Майка ти де. Ама е, Чакай, ма. Значи искам да ви кажа да се абонирате за моят канал, защото ще ви... Аз скоро до пенсията, разбрахте ли, бе? Аз съм извън земя Метатрон, аз съм тук да ви налея мъдрост. Моята мъдрост и 60 градуса, бат. 200 грама и си долу, и си мъдра вече. Видиш? Нещо с вас не сме се разбрали, май, а? Не ли, че не мога да снима хората? Майка си. Значи, искам да ви кажа, че тази котка, дето виждате тази котка, бате, ще я пратим у Виетнам и ще я пратим на котешка шкембе чорба и че изкарам малко пари, бате, че нема пара, бате. Шегувам се, всичко е в квадрата на шегата. Значи, процеса на прокуратурата, вие как смятате така да съдите Ангел Божи, като той нищо не ви е направил. Той качва клипове, такива, нали, развлечения, такива работи и вие го смятате за някакъв тапак. Това е Ангел Божи, бе, говеда, копелет, български дева, копелета, майче ви дева. Искам да ви кажа, че Ангел Николов Геле, той е
напълно свестен човек. Как мога да му посягате така, мърши? Чуваш ли, бе? Как мога да го закача, бе? Нека си живее живота, бате, и да качва клипове, бате. Той е най-добрият инфлуенсър. Айде, че го след нужда да видела.